Добър ден на всички от мен. Аз съм Иво от Близката ферма. Някои от вас ме знаят като Ивелен Тончев от Байер. На времето бях и там. В Близката ферма ние се занимаваме с органично производство на зеленчуци и практикуваме възстановително земеделие. Ето така изглежда нашата ферма. Тя е съвсем малка, семейна ферма. Едва 7 декара и половина, от които 2 декара са покрита площ с оранжерии. Както казах, аз не винаги съм се занимавал с това. Едва от преди 4 години създадох тази ферма. Преди това повече от 20 години аз работех в областта на растителната защита и повечето време го прекарах в Байер, където се занимавах с техническото развитие на продуктите на компанията. Аз имах няколко момента, които ме накараха да взема това решение, да напусна тази индустрия и да премина към органичното земеделие. И един от тези моменти се случи преди 6-7 години и човека стои сред вас. Това е Александър Китев. Той тогава докара в България един американец, Рик Бивър. И аз имах удоволствието и късмета да застана на сцената заедно с този човек и да му превеждам на едно съвместно събитие тогава между Агримат и Байер. Това беше така първият момент, в който аз буквално се пробудих и видях, че има и друг начин да се прави земеделие, не само конвенционалното, в което бях се потопил душия. И за мен този човек, това, което показа, наистина ми беше като едно събуждане от дълбок сън. И аз започнах много интензивно да чета, да продължавам да ровя в тази тема. И така достигнах до най-различни неща. Имах още няколко моменти, благодарение на други хора. Докато в един момент назря правилният момент аз да направя стъпката и да напусна растително-защитната индустрия и да си създам своята собствена ферма, именно Близката ферма до село Негован край София. В Близката ферма произвеждаме зеленчуци по органичен начин и практикуваме възстановително земеделие, като сега ще направя оговорката, че в една такава малка зеленчукова ферма аз мога да правя почти всичко, което може да се прави на големите полета с големите машини, без да ги използвам, разбира се, а пък поради мащаба имам предимство да използвам други практики, за които след малко ще спомена, и да успявам до голяма степен да ускоря процесите на възстановяване на земята. Това, което виждате, е на средата на големи конвенционални площи. Аз взех фермата изкарах от конвенционално производство. Тя е на средата, буквално на нивите. И това, с което се сблъсках в началото, беше една невероятно пребита земя, тотална загуба на почвена структура, невероятно уплътняване в дълбочина, не един и два слоя и почти ликвидирано съдържание на органично вещество. 0, и малко ми беше органичното вещество, когато започнах. Ето тук можете да видите вляво, това е буквално вертикален разрез и се виждат почвените слоеве, как имам уплътнение на 1, на 2, на 3 места и колко буквално липса всякаква почвена структура. Почти няма корени, няма никакви черви, няма холове от тях, няма нищо. Това е с което се сблъсках. Година по-късно, ето тук на повърхността, индикирайте ме ако се вижда добре или пък ако не се вижда добре. Година по-късно вече аз имам няколко сантиметра, буквално отгоре съвсем променена почва, но в дълбочина продължавам да имам това тежко наследство, с което се боря и днес, 4 години по-късно. Ако се чудите как го правя, това да успявам без тежка механизация да се боря с това уплътняване в дълбочина, сега
Ето тук виждате един стар френски инструмент, който се нарича гралинет. Това е на практика широка вила, която е с много сериозни зъби, закалени, прави се от майстори, стари майстори. И тя ми позволява да работя само в лехите и да продълбочавам на 40 см дълбочина. Това, което аз правя, е да работя на постоянни лехи и на постоянни пътеки. Всичко при мен е фиксирано и аз не ми се налага да работя в цялата оранжерия, само върху лехите. Те са 75 см и по някой път мога да работя само индивидуални лехи, а не цялата оранжерия. В началото аз избрах да започна да правя зеленчукопроизводство с големи количества компост и различни добавки. И в началото имах достъп до доста така хубав компост от Софийския завод за преработка на отпадъци. Той беше с слаба хранителна стойност, но беше на практика само органика. И аз успявах да вкарам в една оранжерия, която е 250 квадрата, по 5 тона компост. 5 тона компост, това е близо 20 тона на декар. Доста сериозна цифра. Като тук виждате в дясната снимка, че има много други добавки. Аз вкарвам много зеолит, вкарвам гипс, вкарвам каменни брашна, различни видове, вкарвам люцерново брашно, вкарвам леонардит и така нататък. Всичко това е с цел да събудя почвата, да й дам нов живот и тя да започне да работи така, както трябва, да нахраня микроорганизмите и червеите. И нещата се случват в правилната посока. Само че този балон ми се спука доста бързо. В рамките на една година Софийския завод за преработка на отпадъци спря да дава такива количества на такива като мен. Оказва се, че са се появили фирми, които разфасоват, предлагат такива разфасовки за хоби градинари, за вкъщи, за саксийни цветя. И те купуват компоста за 7 лева на тона, продават 5 кг турбичка за 5 лева. Значи, представете си, купуват за 7, продават за 1000. И всичко това нещо секна, тъй като се оказа, че компоста заминава с големи камиони, се изнася и не остава нищо друго за такива като мен. И аз се видях в чудо, защото трябваше да продължа, нали, да възстановявам почвата, а нямах вече с какво като инструмент. Или по-скоро нямах този инструмент. И затова се обърнах към практиките, които са свързани с покривни култури. И започнах да прилагам покривни култури в оранжериите, което се оказа много благодатна така тема, защото в оранжерията покривните култури се развиват с бясна скорост, много бързо и натрупват огромна биомаса. И аз имам невероятния лукс с тях да мога да си играя спрямо това, нали, какъв ми е прозореца, в който мога да вляза и какво ще гледам след това. Основно, аз и на децата така обяснявам, като дойдат при нас, защото ние правим детски лагери през лятото. Аз им казвам, че при нас оранжериите, голяма част през лятото са във ваканция. Лятна ваканция. И аз наистина през лятото, през май, през юни, през юли успявам да ги прекарвам почти всички оранжери през покривни култури, летни миксове. А пък през зимата отново мога да, ако намеря свободен прозорец, отново мога да пусна вече малко по-различни миксове. И това, което аз правя е, че начинът, по който унищожавам покривната култура, използвам мулчър. Аз не работя с тежка механизация. Това е един мотоблок, който е доста мощен, но все пак е малък инструмент, позволява лесно да се влиза в оранжерии, няма нужда от много място, но може да върши чудеса. Отпред има един мулчър, който виждате, че това е 2,5 метра микс от покривни култури и той се справя с едно минаване, успява да смели всичко и накрая отдолу остава един така сериозен, една педя горе-долу килим, като мулч от биомаса. И може да си представите и какви са и корените, които са в почвата отдолу. И аз вече от тук нататъка имам избора прямо от това с колко време разполагам, какво да правя и какво ще сея всъщност след това. Аз имам избора да приложа различни техники. Хубавото е, че аз, когато работя в оранжери, мога да работя дори на отделни лехи, не е задължително да прекарам цялата оранжерия през покривна култура, ако се налага. Обикновено отнема около седмица
в най-големите жеги, дори мога да затворя оранжерията, да дигна много температура вътре. Ако трябва да унищожа при някакви неприятели, ако са се развили лесни въшки по тази покривна култура, аз мога да ги унищожа много лесно. Като затворя и вътре стават 60-70 градуса. И за около седмица всичко завяхва и аз вече мога да мина с много леко да инкорпорирам в земята този килим, който се образува като мулч, с цел да го зацапам с почва, за да може да заработят по-добре микроорганизмите. Това го правя отново със същият уред, но вече му закачам една активна брана, която много прецизно може да се регулира дълбочината и е доста бавно оборотна. Аз нямам фреза, нямам плугове, аз никога не преоравам и фрезовам почвата, използвам активна брана, която е нискооборотна и много прецизно се наглася дълбочината, до която може да влиза. Тоест при мен, аз не робувам на мантрата да не пипам почвата. В зеленчукопроизводството се налага да се подготвя почвата спрямо това какво ще сеем след това. И аз мога и да не пипам, но отново да унищожа този мулч, точно заради мащаба, на който работя. В случая мога да покрия цялата оранжерия с силажно фолио и в рамките на буквално 2 до 3 седмици всичко ще бъде изядено от микроорганизмите и от червите. Когато ги покриеш с силажно фолио, те работят на тъмно, на топло, на влажно, 24 часа в денонощието, 7 дена в седмицата за тебе. Това е което, вие на големите полета няма как да го направите, най-малко тогава реши го издуха и не е икономически оправдано. Но при мен в оранжериите аз мога да си позволя и такава техника да покрия цялата оранжерия с силажно фолио и много бързо да бъде смелен този органичен мулч, който е върху земята. Така, оттам от летните лагери, голямо забавление да работим заедно с тях. Ето е още една друга оранжерия, където нещата са случили по почти същия начин. Отново, близо 2 метра покривна култура е изчезнала и все едно нищо не е било вътре. Невероятно количество биомаса мога да произвеждам на място и не ми се налага вече да разчитам на нещо докарано от някъде или от другия край на света. Така, и вече имам, ако според това какво ще сея, варира и степента на повърхностна обработка. Както казах аз с лявата снимка, това е активната брана. И тук е след силажно фолио, виждате как са останали само едни стъбла. Това се случи с стъблата на елда, тъй като малко я бях изтървал и беше започнала да дървесинява и не можа да се смели добре. Та се наложи да покрия всичко с силажно фолио. Дребните листни отпадъци, всичко това е смляно от червите, но стъблата са останали. И в случая аз тях леко инкорпорирам в земята, за да мога след това да сея салати, примерно. Но ако ми се налага да сея някакви много финни семена, както са руколата, да кажем, или пък моркови, които изискват почти перфектна обработка, тогава използвам един друг инструмент, тук в дясно, вас ще виждате, който се захранва от вентоверт на батерии. Това е, с него мога много плитко да инкорпорирам всякакви добавки в почвата на само 2-3 см. Не мога да вляза по-надълбоко, той е съвсем лек и ми позволява да работя супер бързо и да подготвям много прецизно отделни лехи, където искам да сея такива много деликатни култури, както са морковите или пък руколата. И по този начин аз дори мечтата ми е да успея да махна и този мотокултиватор и някой ден да работя само на слънчеви панели и да си зареждам вентоверт. Друго не ми трябва. Избягнал съм всякакви други, нужда от други обработки с тежка механизация. Така, как се боря с плевелите? На първо място използвам времето. Подготвям почвата, поливам добре и след което чакам. И за да не пипам повече почвата, да не изкарвам нови плевелни семена, аз използвам тази парлачка, която отново ми работи на ширината на лехите. Тя е доста мощна и буквално минавам преди сеитба, ако ще сея каквото и да е директни култури или пък разсади, минавам с тази парлачка и си решавам проблема в лехите с всички поникнали плевели, като аз не ги изгарям. Аз само им чуквам вегетационния връх, меристемата, и оттам нататък за няколко часа те изчезват от лицето на земята.
Тоест, целта не е след мен да пуши, целта е само да свариш меристемата на вегетационния връх и растението загива. Затова това нещо се прави, когато плевелчетата са съвсем малки на котилидони. Влиза се в много прецизен момент. Пак казвам, мащаба ми позволява аз да си прецизирам много всички тези мероприятия и да ги правя точно когато се налага, за да мога да имам такъв успех. И в крайна сметка по този начин аз успявам да имам едни перфектни посеви, в случая това са салати. Виждате колко е чисто от плевели, няма буквално един плевел, къде се закачиш. Причината за това е, че на първо място аз не преоравам, не фрезовам, не обръщам по никакъв начин почвата, не вадя нови плевелни семена. В началото не беше така. Когато започнах, аз бях затънал душия в житни плевели, всякакви други гадости. И първата година имаше доста плевене. Но постепенно вече за 4 години усилията започнаха да дават резултати и аз мога да постигам ето така толкова добре изглеждащи салатки, без да съм затънал до уши в плевели. Така, инкорпорирам, използвам и животни. Използвам и кокошки в случая, за да си почистам оранжериите. В ляво, виждате, има един мобилен малък курник. Карвам го в оранжерията, така както са обрани салатите до някъде. И буквално след седмица до 10 дена не е останало и стръкче. Абсолютно всичко е изпасано. Ако някъде има плевели, те са изядени и много добре е наторено всичко. Аз всеки ден си местя този мобилен курник, той е на едно ремарке, и си го местя по лехите, така че да разпределям правилно птичата тор върху лехите. И в същото време, това е снимка правена през зимата, тези кокошки са на топло, имат зелена паша и продължават да снасят яйца. Хем работят, хем продължават да ми дават яйца. И вече съм докарал до там, че в дясно виждате, това са едни директни салати и на средата се вижда една картичина. На времето, като картицата като ровеше, тя изкарваше отдолу хубава почва. Знаете, че всички такива любители градинари ходят да търсят картичини, да се съберат хубава почва, защото била по-добра. Да, тя най-често е по-структурирана от тая, която е отгоре. Но в случая при мен вече е обратното. Усилията, които полагам, за да възстановя здравето на почвата, дават резултат. И вече картицата, която изкара долна земя, разликата е просто огромна. Виждате, като цвят, като структура, нямат нищо общо. Това, което аз съм постигнал в горните, вече наближавам 15 см възстановена земя. И това, което картицата ми вади отдолу. Така, всички тези неща аз до сега ви показах какво мога да правя в оранжериите. Същото нещо мога да го правя и навън, но вече виждате, че не става въпрос за такива огромни растения, за такава огромна биомаса. В случая това е снимано през пролетта. Това е зимна ръж. Тя в началото беше смесена с бобови, имаше нахут, грах и мисля, че и фи в смеската, но те успяха да се измръзнат, остана само ръжта. И аз отново влизам, за да я унищожа рано. На пролет, рано, това е края на април, началото на май, горе-долу. Ето така ми изглежда ръща. И пак е хубавото, че аз мога да го правя на цели блокове или на отделни лехи. Там, където ми се налага. И оттам нататък вече имам избор какво да правя. В случая, ето на този блок, аз ще сея бостан, ще сея дини и тикви, заривам го с, това е конска оборска тор и го покривам отгоре с почвопокривно фолио. И това ми позволява, то буквално се образува един сандвич, който много хубаво си работи отдолу под почвопокривното фолио. Червите работят непрекъснато, бактериите работят и това ми позволява да правя в Софийско дини за чудо и приказ и огромни тикви. Най-голямата ми в момента е към 40 кг. Преди малко изкъсах. Така. И в резултат на всичка тази органика, която аз вече успявам да натрупвам в почвата, аз имам огромна гъбена популация от най-различни гъби. Тук се виждат сапрофитни гъби, обаче имам и някои, които стават за ядене дори. Ето имам и полски печурки. Една е дясно, ако някой я познава, аз не я знам, не я пипам, но тя им поникна насред руколата. И в средата се вижда една жабка как си почива, защото в оранжерите, понеже аз не използвам никакви пестициди, имам доста живот. Жаби, гущери, паеци, навсякъде.
Използвам много биоагенти, за да се справям с проблемни неприятели, като листни въшки. В началото имах много голи охлюви. В момента, заради развитието на крайбитните бръмбари, рязко не ми намаля популацията от голи охлюви. Въобще природата успява да заработи. Стига ние да не се намесваме брутално в нея. Така. Опитах се да бъда максимално кратък и така да ви дам една по-различна гледна точка за това как могат да се случат нещата на по-малък мащаб. И пак казвам, заради мащаба аз успявам да използвам похвати, които използвате вие на големите площи, и в същото време пък имам някои други, които ми дават предимства, за да случвам нещата по-бързо при мен и да не съм толкова зависим от тежка механизация, нали, по никакъв начин да не газя и да се случват нещата малко по-бързо. Видяхте откъде съм започнал, на колко прибита земя, и сега в момента вече нещата изглеждат много по-добре. Ако имате някакви въпроси, мога да отговоря сега, ако съм предизвикал някакви питанки. Много интересно. Ти не можеш да видиш, нали, защото е далече да видиш реакциите и така нататък, обаче доста опулени физиономии имаше. Знаеш. Благодаря. Сега ще питаме и за въпроси и аз ще ги предам към теб. За листните въшки един от нашите фермери пита дали използваш Bacillus thuringiensis. Или какво използваш? Така, BT Bacillus thuringiensis използвам срещу пеперудите, срещу ларвите на нощенките и на зелевата пеперуда. Това използвам там прилагам Bacillus thuringiensis. Докато за листните въшки разчитам на масло от ним, различни сапуни, плюс биоагенти. Добре. А какви биоагенти вършат работа? Основно използвам хищни паразитни оси. Те са микроскопични, големи са колкото листните въшки. Едните снасят яйцата си директно в листната въшка, като паразити, а другите пък намират колониите, там снасят яйчица и когато се излюпи ларвичката, тя е толкова гладна, че изяжда една въшка и унищожава още 10. Тя буквално яде наляво надясно и така си върти главата. Добре. Да. Сега още при мен оранжериите са с мрежи на проветрителите отстрани. На тази снимка се вижда, надявам се. Така че да мога да задържам биоагентите вътре. Защото навън с биоагенти не може да се случат така нещата, тъй като те се разселват много бързо и се намалява концентрацията. Докато когато ги пусна в оранжериите, се запазва популацията и дори се възпроизвеждат много успешно. Това приключение срещна ли проблеми с нематоди? За щастие, на тази прибита земя аз нямам нематоди в началото. И в момента това, което правя е сега, според това какво ще отглеждам като кешова култура, аз си избирам и микса от покривни култури. И там, понеже при мен сидбооборотът е доста натоварен с зелеви, като рукола, като азиатски зелени, но аз ги ротирам в оранжериите и там, където няма да гледам такива зелеви култури, аз вкарвам синап и ряпа, нали, противонематодни, за да мога да правя превенция на нематодите по този начин. Също така навън, където гледам картофи, ротирам, там също използвам в миксовете синап и ряпа против нематоди. Вкарвам и триходерма. Тук имаме фен на гъбите, както виждате. Коя триходерма използваш, пита той. Тук вече трябва да гледам тавана, не изуст, защото не мога да кажа точно коя е тази, която ми препоръчат. Да. Перциано, берите. Може би е някой от тази, но наизуст така трябва да гледам документите, това, което са ми дали, за да кажа коя точно е била. Метеризиум и Боверия ползвате? Метеризиум дали ползвате? Метеризиум не съм опирал до метеризиум. Знам за какво става въпрос. Боверия, Боверия, да, за която. Не.
Не ми се е налагало. Ако отглеждаш картофи, имаш ли картофи? Имаш ли колорадски бръмбър? Имам колорадски бръмбър, да. Знаете ли как ето скакалци ги Нека опоскат? аз да те питам, защо пък децата идват във вашата ферма? Какво търсят там? Защото ние, освен да отглеждаме зеленчуци, отглеждаме и деца през лятото. Отваряме вратите на фермата за деца и правим летни лагери, които са много интересни, тъй като ние използваме трите стълба ум, сърце и воля, за да свързваме децата с земята, с чистата храна и с самите тях и с природата. И по този начин при нас идват едни деца, които ги е страх от насекоми, убиват ги, където ги срещнат, а си тръгват накрая след една седмица деца, които спасяват давещи се пчелички от езерото, тъй като само децата, които са свързани с мястото, те го обичат и те го пазят. Нали, при нас ние по никакъв начин не ги анимираме, не ги забавляваме, а им даваме нещо истинско, така както ние сме расли на времето на село, поне аз съм имал такъв достъп, и даваме нещо на децата, което ги изкарва от четирите стени, изкарва ги от екраните. При нас няма екрани, но не се и налага да ги забраняваме. Те просто не се сещат. Тук един съвет, че митеризиума се справя с колорадския бръмбър. Нашите фермери. Добре. Ако се наложи, ще опре до него, да. Но за сега децата се справят просто перфектно. Да, значи, тъй като аз съм ви фен, нали, ви следя във Фейсбук, аз знам, че вашия летен график е почти запълнен. Горе-долу колко групи през лятото приемате? Колко събития правите? Това лято работихме 10 седмици, т.е. имахме 10 смени с деца. Спомена, че популацията на голи охлюви е намаляла заради вид бръмбари. Заради карабидните бръмбари, да. Да, карабидни бръмбари. Карабиде. Защо така се случва? Какво е взаимодействието? Те ги изядат? Те са хищници. Те са естествения хищник на голите охлюви. И аз ги виждам как стават все повече в моите оранжерии. И в началото, представете си, това е една сбита земя, студена, преовлажнена при поливките. Имах много голи охлюви. Постепенно обаче започнаха да се развиват, да виждам все повече от тези карабидни бръмбари, а те са най-добрият естествен хищник. И възрастното, и ларвата са хищни и се хранят с голи охлюви. Плюс най-вероятно и в земята, в почвата са се развили пък други, може да имам някакви хищни нематоди, които също започват да помагат. Имаш ли информация или съзнателно ли си развил популацията на тези бръмбари? Не съм ги вкарвал изкуствено. Те сами се намножиха. Причината е, че аз не използвам никакви пестициди в оранжериите и затова имам както гъби в земята, така и карабидни бръмбари, имам и паяци, които висят от всякъде, много жабки, много кущери. Всичко това си живее там вътре в тези оранжерии и се получава една доста приятна екосистема. Но аз не ги тормозя по никакъв начин с каквото и да е. Защото, знаете ли, има доста хора, които казват, че гледат чисто, но пръскат малко, само когато се налага. Нали, има и такава порода зеленчукопроизводители. Те не се притесняват, ако имат проблем, да използват някакъв препарат, нали, за растителна защита, което обаче веднага накланя везните в грешната посока като развитие на екосистемата. Аз за случая съм изхвърлял доста реколти, губил съм реколти заради проблеми, но не съм си позволявал да използвам пестициди. Просто защото няма как да си малко бременна, нали? И е интересно, че това става за 4 години, доколкото разбрах. Да, това се случва се за 4 години. Все още работя
Това, което ми предстои да направя, тъй като по краищата, където ми е оградата, където виждате, там съм засадил към 150 овощни дръвчета на принципа на пермакултурното трио: семково, овощно, семково, костилково, бобово. И така ги редута на скапалмета. И това си иска работа, подготовка на тази формировка, за да може да се получи. И тази снимка от преди 2 години, която виждате в момента, сега ще изглеждат доста по-различно нещата. Та малко по малко нещата се наместват в правилната посока. И пак казвам, аз имам инструменти, които на голямото поле няма как да се използват, но в малките оранжерии могат доста да ускорят процесите на възстановяване на почвата. Добре, и един въпрос от мен, тъй като аз наскоро ви станах клиент. Да, видях. Да. Значи това, което съм чел, между другото, че продукцията от регенеративно земеделие изкарва повече време, те американците го наричат shelf life, Да. изкарва повече време, че е по-вкусна, по-хрупкава. Се убедих в салатите, които сега получавам, защото те ги получиш в петък, примерно, до другия петък, даже до събота, повече от една седмица, си супер за ядене. Да, благодаря. Въпросът ми е колко семейства така успявате да поддържате с салатки? Ами имаме доста клиенти, достатъчно. Тествали сме границите на производство, т.е. на максимум. Преди 2 години бяхме с близо 2 пъти по-голям брой клиенти, отколкото са в момента. И тогава натоварването и риска бяха доста сериозни. И когато след една зима, след минус 17 градуса, се сблъскахме и с 50% загуби в резултат на преминаването през зимата. Февруари месец стартирахме новия сезон и бяхме с 50% загуби. Видяхме, че просто не си струва при тези тежки условия да подвеждаме хората. И за това в момента сме с по-малък брой клиенти, така че да бъде устойчиво производството. Като говоря за есенно-зимното производство на салатен микс. Докато през лятото ние произвеждаме всички летни култури: домати, краставици, чушки, картофи, сладка царевица, каквото се сетите имаме. Но те са предназначени само за децата от летните лагери и за техните семейства. Те не са предназначени за пазар по никакъв начин, а с тях изхранваме децата. Те си берат за обяд, вземат си за вкъщи, като дойдат с мама и тати, ги разхождат, показват, опитват. И казват, че в близката ферма има най-вкусните черита на света. Даже са по-вкусни от тия в Lidl. Представете ли си? Аз това искам също, което са ми като наблюдение. Вие с съпругата ти сте много добър екип, защото ти се справяш много добре с работата в оранжериите, обаче тя пък се справя много добре в пропагандата в Фейсбук. И там имате десетки хиляди последователи, доколкото знам. Към 60 хиляди. Да, 60 хиляди. Вече на теб не ти се налага да ходиш по пазарите. При нас това беше съвсем целенасочена стъпка на времето и съвпадна с COVID-епидемията. Тогава пазарите затвориха и се наложи буквално за една нощ да се пренастроим към друг модел на работа. Слава Богу, бяхме започнали да го тестваме успешно, абонаментния принцип, и това ни позволи да преминем през така сериозна ситуация много по-успешно от други земеделци, които изобщо нямаха този контакт с крайния клиент по този начин. И това ни позволи да оцелеем и да развием този модел. В Америка му казват CSA, Community Supported Agriculture. Тук при нас е абонаментен принцип. Да. Добре, имаме ли още въпроси? Иначе, като казваш, че аз се справям добре на полето, съпругата ми е с Фейсбук, кой за каквото е учил? На времето се оказа, че ако бях учил още 2 месеца, нали аз съм агроном, ако бях учил още 2 месеца, щях да стана тракторист. Защото накрая, като завършихме, имаше курс за трактористи, който беше 2 месеца, аз обаче не го изкарах и сега днес, където не съм тракторист. Супер, благодарим ти, Иво. Нещо питам. Иво, здравей. Ние от асоциацията сме се заели, както знаеш, и обръщаме внимание на огромните площи. Да.
на големите земеделци с големите машини, които много бързо унищожават плодородието на почвата. И искам да те помоля, ти много добре познаваш този бизнес, зърнопроизводството. Да. Предишната ти работа. Така. Искам да те помоля като финал към присъстващите, които са тук в залата. Има такива, които доста години го правят, има и такива, които сега се замислят да го правят. Опита, който си натрупал до момента с регенеративното земеделие, какви съвети можеш да им дадеш? С какво можеш да ги поощриш? С какво можеш да ги насърчиш, така че тези, които в момента все още замислят, да не мислят много-много? Значи, аз в началото споменах, че първият така вау момент беше благодарение на тебе, Сашо, заедно с Рик Бибър. А вторият вау момент, вторият аха момент, беше свързан с един TEDx, с едно видео, TEDx Talk, където един банкер от Уол Стрит беше напуснал бранша и си беше създал собствена ферма. И той каза така: замислете се, хора, ние в момента произвеждаме една хранителна калория с 10 калории петрол. 10 калории петрол в цялата верига на производство и логистика до масата са необходими за една хранителна калория. Тоест, ние в момента ядем петрол. Какво ще стане, ако този петрол поскъпне или свърши? Или двете? Как ще се изхранваме? И в момента, чисто икономически погледнато, ние вече сме в една ситуация, където се завъртя спиралата с поскъпването на горивата. Начин на земеделие, при който почвите се обработват по-малко, но в същото време стават все по-добри, нали, сам говори за себе си, че това е правилната посока в настоящата и за бъдеща ситуация. Има обаче нещо друго. No-till или minimum-till трябва да бъде северна звезда, това, което ни води. Но то не бива да е, как да кажа, една мантра, която да се спазва сляпо при всяка една ситуация. Тъй като на първо място всяка една ферма, която е избрала даден начин на производство, трябва да оцелява и да процъфтява. И ако дадена ситуация, тъй като ние работим под открито небе, се налага да прибегнеш до някаква обработка, за да си по-успешен, на време да се вкараш в някакъв прозорец, в който да свършиш работа, нали, това не бива да те спира да си свършиш работата. Но да те води, трябва да те води северната звезда, да вървим в тази правилна посока. Но на първо място трябва да ни има. Защото ние сме хората, които го правим и трябва да остане и за бъдеще така. Затова и при мен, аз ви показах, нали, според това какво ми предстои да сея, аз мога и да обработя. Да, плитко, не пипам, не обръщам, нали, в дълбочина, но все пак не се притеснявам да обработя, за да мога да гледам деликатни култури, които значи няма как да ги изкарам. Така и в големите площи. И там вярвам, че гъвкавостта трябва да бъде съчетана с идеала, който да следваме, за да можем да бъдем в крайна сметка успешни и да го показваме на останалите, да го предаваме и да ставаме все повече. И аз благодаря. Благодарим ти, Иван. Благодаря. Всичко добро. Пожелавам на всички успех, една хубава вечер заедно и нека да ставаме все повече. И следващото предизвикателство, защото тук има, нали, хора, които са благосклонни към регенеративното земеделие, да направим някакво събитие в Южна България, Петричко, където са оранжерийните производители, които казват, че няма друг начин. Там ще е по-интересно. Има друг начин. Тук вече има натрупани емпирични познания дори. Добре, благодарим и до скоро. Всичко добро. Успех.